Тази работа ми дава младежко усещане и дух, нещо, което ме държи в живота, за да съм щастлива и усмихната. Днес се намираме в Международния младежки център Перник на финалното събитие по програма Upshift. Събираме трите работилници за първи път на едно място. Така младежите ще разберат своите вдъхновения, своите проблеми и как са намерили решение за тях. Когато сте готови, припомняме две неща. Едната ни я давате на нас, а другите две ги разменяте с хора, които не познават и не са от вашата работилница. Окей? Upshift ми даде доста нови приятелства и определено ме помогна да се науча за работа в екип, защото преди това беше доста трудно. Нашата идея е облагородяването на едно младежко парково пространство в нашия град, което беше занемарено от години и решихме да му вдъхнем нов живот. Upshift на мен ми даде понятие как да направя от проблема идеята и после тази идея да я реализирам. Реализирахме тази идея, като направихме фестивал за българските и украинските тинейджери за национални ястия. Нашия отбор, когато влезе в проекта, нямаше идея. И така стигнахме до ArtOut, който беше нашия проект, който поставя акцент върху стигмата и дезинформацията в темата за менталното здраве сред младите хора. На мен лично Upshift ми даде много умения по организационна работа и всичките нови умения, които придобих тук, ми се отразиха много добре и в последствие след организацията на самото събитие. Ние от ING вярваме в смислените неща и много се радваме да подкрепяме тази програма. Това е много специален ден за нас, защото отбелязваме вашата сила на младите хора да променяте и да движите света напред. Много благодарим на UNICEF, както и на ING, за партньорството и за възможността тези млади хора всъщност да осъществят своите инициативи.